Добре дошли в света на Таро. Представяме ви майстор на Таро за 30 дни, вашият пълен наръчник за овладяване на изкуството на Таро картите, стъпка по стъпка, лесно и ясно. Научите се да разбирате символиката на всяка карта, разчитате различни подредби и използвате Таро за личностно развитие. Тази книга е вашият личен ментор. В рамките на 30 дни ще научите всичко, от символиката на всяка карта до използването на Таро в ежедневието. Стъпка по стъпка до магията на Таро. Структурирана ден по ден, книгата ви води от основите на Таро до напреднали техники, включвайки историята на Таро, значенията на картите и интуитивни четения. Вдъхновяваща и практична, майстор на Таро за 30 дни е създадена за всеки, от начинаещи до напреднали читатели. С помощта на специален QR код в книгата ще получите достъп до онлайн група, където можете да обменяте знания и вдъхновение с други любители на Таро. Започнете своето пътешествие в света на Таро още днес. Поръчайте майстор на Таро за 30 дни и отключете магията на картите. Вашето пътешествие към магията започва тук. Поръчайте сега.